Здравейте, зрители на YouTube, аз съм Панчо Димов и днес тук що си изтеглях един баб. И ето, прочетете се работи се, спрете клипа да ги прочетете. Нека се пуснем мобовете. Така. И да видим какво му честа. Оп, ще вземем броня, това. 5 стрели. 5 такова. 5 хляб. И часовника. Не, също часовника няма да ми трябва. Нека да гледам какво има наоколо, какво сме се спалнали. Горе на табелата има. И тук има една къща. Но мисля първо да проверя тази отсреща. Ето, отново прочетете, както вижда вече има надписи. Нещо чуваме. Не знам какво е. И ще се чудим. И както видяхте, докато говорех, взехме часовник. Уха! Това мила къща с много често е. Няма нищо. Няма нищо. Няма нищо. Няма нищо. За какво са ги слушали тези чести, като няма нищо в тях? Нека първо да разгледаме другите къщи и после ще трошим. Нека да видим какво в тази... Не в тази картурка. Не бяхме влезли вече в нея. Ето тази тук. Не, ние излязохме от този етап. Защо постоянно казвам къщи, които вече сме влизали? В тази не сме влизали. И така, влязахме. Виждаме, няма често, прочете с това. Няма нищо. Нека да продължим нагоре. И отново нищо. То няма нито един чезве. Добре, проверихме тези къщички тук. Нека да струшим лъва там. Няма да трошим табелите, ще струшим. Ние понеже сме такива караци и сега ще тракатим диаманти. Уили, къде е? Добре, мисля, че не беше добра идея да влязам тук. Да, влизам тук. Открих го от първия път. Тук има селище. Тук очевидно трябва да убиваме нашите приятели. Да видим какво има по къщичките. Купища с едно. Проводим за чесове. Вътре. Нещо скришно. Не. И знаете, че позмърчам. Забрал съм да пускам фейскам. Сега ли се сетих? Така. И тук няма нищо. Защо бъгна? Обрай се.
Добре, бега, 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 бега от тук. А, от тук аз не съм вървял. Така. Не знам кое може тече. Оф, не, развали хубавото нещо. И майната му. Пс. О, тази къща не сме влизали. Честа. 99 бутуша просто, fuck is this, колко бутуша? Вземаме просто малко хляб и дека да тръгваме. Така. Пъркаме в тази къщичка. Изглеждаме яки. Но защо не... Торти. Чест. Който има тъпи работи, които не ми трябват. Добре. Тук има магазинки, няма да ги обирам. Да стоят като за красота. Няма ли в някой чест да има по-хубав меч, защото този вече не ме кефи? Тук защо няма нищо Бари. Бари. Стига ми изяжда крака. Ако се чуе такова барят, парите кучета ми. Ще взем тези 15 колко, не знам за какво не са. Просто ги взем. Може да ни потрябват. Оха! Нека да оставим малко от нещата от тук. Аз взех да спирам да чета онези. Нещата ден не онези. Нека се качваме нагоре. Добре. Мисля, че не трябва да правим нещо такова, но... Тук вече бяхме... Уа!
как тогава се сетиш, бе? От всички места. Възможно. Намира се като се качваш нагоре от град станцията нагоре към Възраждане по този път от Дом Младост, как казваш този булевард. Направиш големия завой наляво и от 3 март, този булевард е 3 март, на този нагоре Република ли беше или Нежност или Радост. 3 март е, видиш горе като си. Няма значение. Да, на 3 марта е сградата, но е някъде към 100 метра, да, не повече от 100 метра. 200-300 метра навътре. Зад едно нещо се намира. И дали като минеш завоя, караш още половин километър и в дясно. Не, по-близо, въобще не стигаш до Венци. Правиш завоя, караш просто 500 метра и там. Съвсем след завоя. Нищо много хубава сграда и кристален ниво, който може да падне на 47, изцяло южен, на 4-ти етаж. Да, сега е строят много качествено строителство. Тук са страхотни, понеже горе-долу съм виждала всякакви кухи. И гледна с 2 спални, баня туалетна и мазар. В момента на 51 мога да ви... Добре, очевидно сме добри с лък. Силикон си. И други сгради, в бяла най-вече, как се казваше, добра. Мога да питам, ще кажа. Мога да ти пратя сградата, имаме на снимка как изглежда в момента. Точно под нея има едно като камено за един заедно, но той никога не е работил, защото... Не. Той е на този, който е построил бялата сграда, съседната, където имало разни... Ама той е построил точно само тази сграда и дори не е взела никога 16 и тя вече се руши. Това е на друг строител. Не е на този. Ама въпросът е като се намира в близост до тази другата сграда, това дали може да е проблем. Защото той колегата ми каза, че там преди е чувал, че имало разни. Много е след тази сграда. Тя тече от всякъде и тя се разрушава. Но тази, която я гледах, според мен ще е страхотна. Сега ще пратя. Просто се да те питам за мястото, какво мислиш. Не. От пътя на 300 метра има локален път, влизаш, правиш на лево заводче и си там. И сигурно ми... Не, паркинга се към сградата. Пращах сега на снимка да видиш, че ще се случи. Брат Silverfish. Emerald. Добре, клипът ще стане максимум 14 минути. И както виждаме, свършихме нашата мисия. Отидохме до главното място. И това беше от мен. Аз бях... Панчо Димов. Това беше от мен. И до скоро. И другия път ще има фейскам.